Здравейте и добре дошли на това видео обучение на Active Trades. Темата е как да поставите, коригирате и отстраните индикатор във вашата MetaTrader платформа. След като влезете в своята сметка за търговия, отворете графиката, в която искате да поставите индикатора и след това изберете от менюто команда Добави и от падащото меню изберете Индикатори. След това посочете индикатора, който желаете да прикрепите към графиката. Ако е необходимо, можете да правите промени в параметрите на индикатора в прозореца, който ще излезе на вашия екран. След като адаптирате параметрите на индикатора съобразно своите нужди, кликнете на ОК. След тази стъпка ще можете да видите, че индикаторът е прикрепен или към самата графика, или ще се появи в отделен прозорец под главния прозорец с водещата графика. Това къде ще видите индикатора зависи от неговите специфики. Друг начин да добавите индикатор към съответната графика е да използвате функцията Drag and Drop в прозореца Навигатор. Ако прозорецът Навигатор не е отворен във вашата платформа, кликнете на меню Изглед и изберете Навигатор от падащото меню. В прозореца Навигатор отворете списъка с индикаторите, като кликнете на знака Плюс. Изберете индикатора, който искате да добавите към графиката, задръжте го с мишката и с нейна помощ го поставете в графиката. Можете да добавите неограничен брой индикатори към един и същ чарт. Ако желаете да отстраните индикатор от графиката, кликнете с десния бутон на мишката в нея и изберете менюто Индикатори. В съответния прозорец ще можете да видите всички индикатори, които са прикрепени към графиката. Посочете индикатора, който желаете да отстраните и изберете команда Изтри или затвори, и затвори. Освен това, можете и да редактирате желания индикатор от списъка с индикатори. За целта отворете списъка и кликнете на съответния индикатор, като след това изберете опцията Редактирай. Благодарим ви, че ви гледахте на това видео обучение относно поставянето, коригирането и отстраняването на индикатори в MetaTrader платформата. В случай, че имате въпроси, моля не се колебайте да се свържете с нас.